всичките атрибути, електронно досие, електронна карта, електронна рецепта, електронно управление. Това ще спре спекулациите, че някой умишлено точи системата. Следващото място. Национална здравна карта за задължителен характер. Това ще реши проблема, който съществува сега, с свръхпредлагането на услуги в центъра на София, в София и дефицита на всякакъв, липсата на достъп до здравна грижа в отдалечените райони. Три са принципите, от които никой не трябва да отстъпва. И това е равният достъп на хората до здравна грижа, независимо дали живеят в Батак, Антоново или в София. Профилактиката и скрининга трябва да бъдат следващия принцип, който не трябва да бъде предаван. Защото България залага на скъпо струващо лечение без ефект, икономически изключително обременяващо системата, без да полага усилия за профилактика и скрининг. Много ми се иска лекарите, които са прекрасни, за това става въпрос, да работят в една нормална здравна система. Беше казано, че невинни няма и това е така. Затова, когато говорим за проблемите в системата, ние трябва да си даваме сметка и за това как комерциализирахме, нека да си признаем нашия труд. Промяна в лекарствената политика. България трябва да направи правила за съотношение между цена и ефективност и нормално съотношение между използваните иновативни и генерични препарати с гъвкаво договаряне. Защото не може здравната каса да продължава да дава много милиони, почти половин милиард в момента, почти толкова, колкото дава за медицинска дейност на голяма част от болниците. Благодаря ви за вниманието. Надявам се разговора между политическите сили, които ще трябва да вземат решението да бъде открит и да продължи в интерес на хората, които работят в системата, на всички вас и на пациентите, които не трябва да забравяме.